интересът към фолклора, към автентичния фолклор отново се възражда. Но ще бъде добре да чуем вашето мнение. Традицията възражда ли се наистина? Думата възраждане и интерес към фолклора аз не харесвам и казвам, че не, той не е представал. Ако има някакво затишие, така, мога да го приема, тъй като сега всички знаем, че времената се променят и всъщност това, което иска масата и народа, той избоява по някакъв начин и изплува на повърхността. Обаче, какво ще кажа за конкурса с песните на Бинка Добрева? Тъй като аз съм урисана да бъда както в професионален план, така и в житейски, с един музикант, един мъж и то добър професионалист музикант, така че ние цял живот творим заедно. Една голяма част от песните на фолклорна основа са създадени и сътворени от моя съпруг Александър Райчев. Така са се вплели в българския фолклор, защото ние самите сме възпитаници на музикалните училища, музикалната академия в град Пловдив. Самите ние сме работили цял живот. Това, което най-много обичаме, можем и знаем как да го правим. И всъщност не може да се направи, почти няма разлика между авторските песни на Александър Райчев и красивия български фолклор. Нима Гергана Пилешарено е песен, която макар и създадена коя година преди, може би вече 20 години, можеше да се каже, че това не е народна песен. Напротив, всички мотиви, всички теми, но и все пак има и нещо ново. Кое? Триделната форма на гергана. Така че всеки творец влага нещо от себе си, но на базата на наученото, на базата на това, което чува и вижда, но творец за това е творец, за да вложи нещо от себе си. Да разбираме ли, че сте оптимист за поколенията, за онези, които идват след нас? Абсолютно съм оптимист, защото толкова млади хора има, аз сега работя с тях, ходим по конкурси и виждам каква голяма необходимост имат те да се явяват на тези фолклорни форуми, да пеят народни песни. Народната песен е магия. Няма как да умре или да се загуби по някакъв начин. И един стандартен въпрос на края. Над какво работите сега? В момента работим на едно произведение, предоставено ни от американски автор, носител на грами, и само след така броени дни пък ще отидем да я представим там, където и е мястото. И така, с хора, говоря за хора мистерия на българските гласове. Може би това ми беше най-прясното. Другото нещо, върху което работим и почти е направен албума, е един албум съвместно с Александър Райчев и с децата, които сме в училище, подготвяме нови песни, защото имаме много конкурси, които ни очакват, макар и сега на края на годината, предстои ни Кюстендил, след което веднага се включваме септември месец в Неделино с песните на Борис Машалов, Мита Стойчева и така. Плана ни за сега е готов. Живи и здрави да бъдем, ще го осъществим. Срещате ли последователи, виждате ли младите таланти, които ще продължат вашия път и в инструменталната музика, и в песенното творчество? Абсолютно. Пак казвам, че българският дух никога не може да умре. И има много млади хора, които се интересуват, които обичат, които поддържават на нашото, нали, на нашата музика, на нашите песни, на нашия фолк, както и художниците. Има млади художници, които въз основата на това, което преди нас са създали, ние създаваме, те градат своето творчество. Така че това е един кръговрат безкраен. Клета му!